Здравейте всички и урочен епизод номер 22 на нашата поредица на FC25 Road to Glory на Ultimate Team. Този епизод ще бъде много интересен, защото ще пробваме Лампард най-накрая и има и много нови интересни SBC-та. Аз ви казах миналия епизод, мисля да променя малко траекторията на самото RTG. Ще пробвам да стигна, разбира се, възможно най-високо в дивизиите, но ще се опитам да го направя по един по-интересен начин, като изпробваме повече играчи, повече състави, повече схеми. Няма да се водя много по метата, може би ще ме пляскат много, но може би така ще е по-интересно за нас и за вас, така може да разберете горе-долу кои играчи да ползвате и вие. Сега, защо казвам това? Защото мисля да почна да правя измислите на по-ниско рейтернатите играчи, за да може да пробваме тях. Така го смятам, че ще е по-интересно. Ще правим колкото се може повече SBC-та, колко се може повече обжектив за играчи. Целта ни ще бъде да има играчи. Не коинс, а играчи. Така го смятам като по-добра идея. Няма да купувам най-вероятно. Може да купя. Евентуално Бербатов, Стоичков. Това са единствените играчи, които наистина бих искал да купя. Не знам дали ще имам пари, защото Стоичков в момента 1 милион. Бербата е ефтина, но пък има една карта, която не е много добра, така че да, за сега това. Сега се насочваме към Marquee Matchups. Така както виждате, съм ги направил всичките. Първо започваме с Ливърпул и Челси, които са готови. Правим Electrum Players пак има тук, който сега ще направя. Всъщност ще отворим първо 75 плюс по 3, защото имаме и такива три пакета, които са от Objectives. Ако не се лъжа, просто мисля, че имах Objectives, които съм изпълнил, така че Сорлот, Иско и някакъв друг. Даже не видях кое. Сега имаме 75 плюс 2, нека да видим. Тук ми струва, че ще има, може би, не, няма да има борт. CDM, Спице и Лукеба. Добре. Това означава, че ни остава само един. Правим Electrum Players Pack. Добре. Няма борт, няма нищо. Ляфбек, Германия, от Бундеслигата. Може би Раун. Ако не се лъжа, най-вероятно ще е Раун. Точно така. И, добре. Така, продължаваме. AS, Рома и Ломбардия. Тук имаме... Тук съм дал някакви играчи, които не ми трябват. Зофър, тези не обръщайте внимание. Казах ви, че искам да направя възможно най-силен състав от всяка една лига, затова ще събираме през годината някакви играчи. Аз много мразя да си дам играчите в SBC-та, особено такива, които са специални, много ме дразни. Искам да си запазя и да си имам супер много играчи на края на годината, макар че знам, може би няма много смисъл, но... Не знам, така съм си и обичам си колекционирам, мен това ми е най-яката част от Ultimate Team, да имаш много играчи и то различни SBC-та да си правиш. Геймплея вече не ми е на като фикс, защото е ужасен. Макар че ме кефи и геймплея, но нали, разбирате какво искам да кажа, мисля, че ме разбирате напълно. Готино е да си правиш състава, готино е да си правиш тактики и като дойде момента да играеш, направо мисля, че на всички ни призлява. Отваряме си пакетчетата тук, направил съм ги всичките SBC-та. Така че няма нужда от обясняване. Не съм купувал нито един, всичко което съм направил си е от отбора, който си имам. В смисъл, нали, от отбора, реално, не съм купувал от трансфер маркета никой. И тук даваме то, който беше най-лесния, той е последен, беше най-лесния. Събмитваме го, отиваме да отворим набързо пакетчетата, за да видим какво ще ни дадат. Come on, yeah. Hook me up. Electrum Players пак имаме, нека да видим. Вау. Алън, който не е нищо интересно. Може би този, може по всичките тия, които са тук, ще ги дам така в трансфер пайла и най-хубавия пакет, Rare Players пак трябва да бъде. Мисля, че нека да видим. Дори няма борт, което няма смисъл, направо го скипваме. Еверет Шезе. Еми, слабо тази седмица, много слабо. Друг играч, към който съм се насочил е Омар Мармуш. Изглежда много добре, False 9. Може би ще е много добра идея да го пробваме като False 9, макар че има 3 звезди Weakfoot. Доста бързичък, доста пъргав, може би ще е много полезно, ако може да се включва от втора позиция. Заедно с може би Тюрам или с някой друг, но мисля, че ще ни е много полезен. И реално карта изглежда супер генгста, искам да я пробвам. Така, дойде и момента, в който е време да изпробваме отборчето. Ще влезем да поиграем малко Rivals, за да видим какво се случва, да видим малко съм ръсти, сигурно, защото има и нов патч, в който са най-вероятно нърф, нали, 5 at the back и каквото и да било. Излизаме с Франк Лампард, нещо, което може би ще направя за момента,
е да му сложа един chemistry style, но много се чудих какъв да му сложа. И бая гледах, може би, глупости. Гледах кой. По принцип, Shadow ми изглежда като най-хубавия, защото той на другите места е доста добре, а все пак моите играчи тук са бокс то бокс, така че искам поне малко да му е окей дефендинга. Нека да видим. Окей. Почваме. Дрезден VFL. Опонента ни. Нека да видим какъв състав разполага. О, няма файва да бак. И той има Лампард. Найс. Ще бъде интересно. Препоръчахте ми Киеза. Така че може би това е някой, към който ще се насочим малко по-късно днес. О, Адама. Браво. 1-0. Мисля, че са нърфнали по някакъв начин AI дефендинга. По това, което пишат на ноуто, ама те не винаги са реални тия ноуто. Според мен просто някой път ги пускат, за да затапят ушите на някои. Ушите глупости. Да затворят устите на хората. И реално, може би, доста голям процент от времето въобще няма никакъв апдейт, никакъв патч. Просто ни лъжат, така че... Отново Адама. 2-0. Браво, бе. Това Адама има хубав финишинг, аз очаквах да е много по-зле. И се включва много добре. Тая карта на Адама, между другото, не е лоша. От това, което за сега съм изиграл с нея, мога да кажа, че е много добре даже. Няма засада? Ех, има. Не. Брат. Много съм зле. Не, брат. О, бог. Много зле. Много глупав пас. Излишно го връщам в боя, брат. Знаех си просто, че така ще стане, брат. Просто знам какво ще стане, брат. Да помириш и само гола изведнъж. Айде, Кварацки Елия. Много му връзва, човек. Сори, ама не е толкова добър, но просто... Да, точно така, брат. Аз съм уникален идиот, брат. Просто всичко си дете си правя, си го правя сам. Това не може с толкова тъп, брат. Аз не знам за къв... За къде я подавам там, брат? Просто... Айде! Много съм зле, брат. Сам си ги правя тия работи. Между този не е въобще добър, но това е. Айде, Марио, бе, брат. От 2 метра не мога да вкараш. Стига глупости. Парацки Елия. Не, брат. Айде. Тюрам, айде. Браво. Лампс тук се включи отгоре. Хубаво центриран. Той трябваше лев неодавна това пич. Не че нещо, аз му ги подарявам головете, но аз просто отзаде съм пален бонус, брат. И си му подарявам головете. Лека промяна в състава. Реши, че Адама ще пусна тук. Всъщност и ще му дам... Това ще бъде мега кринч, ако му дам Хънтър. Никога няма го направя. Искам да му дам по-скоро... Не знам. Мисля, че снайпер. Не, няма нужда от снайпер, но може би Dead Eye би било една идея по-добре, защото да, ще му дигне финишинга с доста и атакинг позишнинга. Мисля, че тази е по-добрата идея. И Лорен Джеймс ще вкарам отдясно. Тя има Трикстър, Мрикстър. Аз не ползвам много финтове, но не знам, може би пък може да се науча. Трудно, ама все пак. Но на нея какво може да дадем, защото тя може би ще остане доста време в състава. По-скоро не ми струва, че един хок би бил... То пък нямам хок. Тази година много редки хок. Но ще увелича и на нея с Dead Eye финишинга, защото ми трябва финишинг. А тук при нашия човек Врацкелия нещо куца, гайс. Нещо куца, не знам. Не знам, може би не го ползвам както трябва. Не знам. Така. Следващият ни опонент, още съм закусвал и съм леко гладен.
Алисън, Томори, Ван Дай, Карлос Агусто, Баркола, Барела, Салах, Родриго, Бруно Фернандеш, Тюрам. Може би новата мета е 4-3-3, не знам, забелязвам, че някой човек е играе с тази формация, но ще видим. Ще видим. Вау, брат. Как така пресират? Не знам, има ли някакъв сетинг, дето автоматично като ми вземат топката, мога да пресирам на секундата, защото това го правят само моите опоненти, нещо аз не мога да го направя. Значи на момента, в който ми вземат топката обратно, неговия играч направо се изстрелва до моя и почва да го блъска, брат. Смисъл да го пресира, да го блъска. Не знам как става това. Не, е. Не мога, брат. Е, много трудно, брат. Няма като си изкара защитника, става много трудно. Ей, за малко е фана. Няма нищо. Този импонент не е лош. Между другото играе много добре, въпреки че аз имам шансове, но някакси много хубаво ме пресира и не мога да направя нищо, човек. Буквално. Не, няма, ето. Не мога да направя нищо. Айде. Тюрам. Няма. Не, брат, аз не мога. Не мога нищо да направя, човек. Как така идва на гърба ми, веднага се качва и я взима, бе, човек. Не мога да го разбера как се случва това. Аз не съм си овладял, той вече е до мене. Не знам какво се прави, как се прави това, брат. 10 пъти в центъра по един и същи начин ми я взима, брат. Аз си подавам мой играч, дори докато я гардира, той е дошъл и ми я взел топката, брат. Не, та, брат. Еми. Той един час я насосваше, брат. Много съм зле, просто съм много зле. Просто съм много зле, брат, това е. Едно и също нещо прави той да подава на крилата си, обаче аз просто не мога да го спра. В смисъл такъв, 2-3 пъти ще успееш, но другите 5 пъти няма да можеш. То някак не може безкрайно да спреш едно и също нещо. Уау! Не, брат, стига глупости, човек. Някакъв Аугусто ми бута Гьокерес, брат, един от най-здравите футболисти в играта. Нито мога го надбягаш, нито мога да го блъснеш. Аре, стига, бе, човек. Стига, бе, брат, бега от тук. Гьокерес не мога да изпревари някакъв Аугусто Еволюшен. Това са глупости, брат. Това са пълни глупости, брат. Сори, ама, окей, разбирам, по-добър е, ама това са пълни глупости, брат. Его, за какво говорим, брат? За какво говорим, бе, брат? Как да ви, какво да ви обяснявам повече? Едно и също всеки матч, брат. Всеки матч едно и също. Няма значение колко положения създаваш тази игра. Просто някои матчове не мога да ги вземеш. Факт. Така, следващия опонент. Няма, гайс, аз не съм, аз съм пак какъв, аз съм посредствен играч, затова всеки втори матч най-вероятно ще падам. Просто ме дразнат някои механики в самата игра и как играя срещу Каспар явно и приятелите му. Тази бъгава игричка, брат. Просто нямам думи. Засада? Не, брат, не мога да повярвам просто. Не мога да повярвам. 20 пъти излезнах за сада, брат. Той, това е невероятен офсайд трап. Той на секундата му фърчат играчите в офсайд трап. Не. Това не е, това не е, не, брат. Не мога вярвам, този е толкова слаб, брат. Толкова е слаб. Направо нямам думи, човек. Наистина, смисъл... Айде сега. Адама. Браво, айде. Айде. Брат, идва Йоренте и блъска Адама Траоре. Човек, за какво ги има тия атрибути, като няма да има значение от тях? Ей, това не разбирам, брат. Слагат някакви атрибути на картите и играта решава кога ще са валидни и кога не. Ам за какво са там, брат? По-добре да има бланк карти и да си гледаме така просто играчите и да си играем с някакви различни цветове карти. Идва, брат, има блъска, аз искам да гардирам топката, той, брат, идва, взима си я, през мене мина, брат.
А да, ма има 90 и кусур стрейн, брат. Е, за къв... За къв чеп му е тази стрейн, кът не мога да издържи един такъв, брат. Бега от тука. Това за мен не е нормално, брат. Това за мен не е нормално, брат. Просто нямам думи, брат. Много се дразня, когато имаш карта, уж трябва да е добра и е бати бонуса, брат. Защото играта решава коя карта ще е добра и коя не, независимо какви статуса има. Гледай как си я спира, бе, брат. Гледай как си я спира Геокере за човек. Нямам думи, бе, човек. Та си игричка, брат. Ужас, бате, ужас. Играта е ужасна. Не знам. Не съм излял също 5 човека отзади се още, че да потвърдя, нали, дали става или не, но просто не разбирам. Някои карти, не разбирам каква е логиката зад определена карта, като няма да има никакъв смисъл от нейните атрибути. Това винаги ме дразни в тази игра, защото от 5 години е така. Излиза някаква карта с нереални статсове и картата не става за нищо. И после изкарват я и някаква супер тъпа карта и всички я правят, защото примерно самата карта е OP. Добре, в игра, в която има пейс, окей, разбирам, няма най-хубия финишинг Адама Траоре, обаче, брат, има 90 стрength, има 90 баланс, има 90 agility, не е дребен, 1.78 е. Идва Маркос Юренте и го блъска, брат, и му взима топката. Така, единственото нещо, което искаме е просто да има постоянство, да има консистенси просто. В едно нещо, да кажем, когато един играч е бърз, да бъде бърз, окей, няма проблем. Не да си избира играта, кога той да е бърз, кога да го прави бавен, кога един играч да е здрав, кога да има хубав финишинг. Когато един играч има финишинг, нека да има и срещу мен и за мен няма проблем. Аз знам, че, примерно, да кажем с Педро Поро, няма да мога да навиграя, или да кажем с ляв бек, защото ми е Робъртсън, няма да мога да блъсна, нито да изпреваря Адама Траоре. А не Маркос Юренте да ми го неутрализира. Стига, брат, това са глупости. Това са пълни глупости, брат. Не знам. Направил съм тук 3 пакетчета от тия да отворим. Просто искам да има постоянство, брат. В един атрибут, в една карта, да има постоянство. Не един мач да играе зле, един мач да играе добре. Това е игра, брат. Разбирам, някак да е реална, но... Нали уж се стремят... Не знам към какво се стремят всъщност. Дали реализъм... Мисля, че са далече от реализъм, ако към това се стремят, но... Просто мен такива неща много ме дразнят. И много ме дразнят, защото е супер непостоянно. Единия матч, примерно, Адама Траоре ще бяга като разпран. Другия матч, топката му се оплита в краката и нищо не мога да направиш. Той се спъва в топката, някакси бавно си я поема, бавно тръгва, като някакъв камион. Не знам, не разбирам. Не разбирам каква е логиката, дали въобще има някаква логика в това, което правят EA. Или просто си правят някакви работи и така. Не знам, наистина не знам, хора. Ничим проблем, аз пък аз съм посредствен играч, аз знам, че ще падам. Просто, нека поне играта да е яка, бе, брат. Да е геймплея, да е готин да падам, да ми вкарват някакви красиви голове, нямам проблем. Обаче, повечето пъти падам, защото играта е супер странна. Аз тъмън съм привикнал към едно нещо и изведнъж бам, случва са някакви други неща. Ай, окей, Гризман го знам, че е добър, то беше ясно, че за Гризман ще ме разбие. Това нямам никакъв проблем. Той отгоре на това нямаше нормалната карта, имаше тази карта на Гризман, която струва няколко милиона, брат. Сигурно струва... Най-вероятно е повече от милион. Мисля, че ако не се лъжа... Ако не се лъжа, тая карта на Гризман би трябвало да е... 1 200 000. И той имаше тая карта. Окей, разбирам. Той е супер джами плеер. Минава между шпагати, минава между някакви такива работи. Това ми е ясно. Обаче, кое не разбирам? Защо когато го пресира Гризман бастони един час, докато си овладе, докато я подаде... Не знам. Не разбирам. Наистина се опитвам да си обясня някакви работи. Някой си ги обяснявам с това, че съм слаб. Което е факт. Но някои неща просто не мога да си ги обясня. Наистина просто не мога да си ги обясня. Но anyway, трябва да апгрейдим защитата определено, защото сме зле отзаде. Лека по лека трябва да почнем да търсим алтернативи на бековете, защото и двамата сами не са нещо, кое знае какво. Нито Педро Поро, нито Робъртсън. Евентуално единственият бек, който може би ще направи някаква разлика отляво е Тео Ернандес, който струва майка си и баща си.
а отдясно за десен бек, въобще не знам, ако мога бъда честен, дори не знам към кой бихме се стремили, ще е хубаво и да пуснат някакво SBC с някакъв, някакъв хубав бек, примерно, не знам, дори не знам кой бих ползвал за сега от тук. Не знам, наистина не знам кой бих ползвал. Кунде изглежда окей, тъй като е бързичък, здравичък, но пък нямам такава лига, нямам смисъл от този футболист. Ди Лоренцо изглежда зле, аз го имам, но не знам, другите вече са, нали, Уокър, Замброта, Густо, Карвахал. Карвахал дори не е много, кой знае какво. Скот, Диого Дало, Александър Арно, Тюрам, нали, Майкон, но това са играчи, които са недостижими. Не, хора биха казали да ползвам и Фримпонг. Не знам, може, но той, доколкото знам, има лоши атрибути за дефендинг, така че не знам. Не знам, не знам. За сега просто може би ще изчакаме да видим дали ще пуснат някакво хубаво SBC и оттам вече ще го мислим. Но Фримпонг, да, с този физикал и дефендинг ще ме експлойтнат много. На мен по-скоро бих предпочел да имам защитник, който може да се защитава пред това да, към някой, който мога да атакува, защото аз съм зле отзаде, така че ми трябва каквото и да била помощ отзаде, би ми била полезна, но да. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Чао и до скоро!